Здравей! За който не ме познава, аз съм Теодора и стоя зад профила Не на всяка цена. Дълго време обмислях появата на този канал и тъй като в момента чакам третото си дете, реших в началото да започнем с малко бебешка тематика. Първото нещо, за което ми се иска да си поговорим, са списъците за пазаруване за бебето. И тъй като не можах да си намеря моя, си разпечатах публикацията от Instagram с необходими покупки за бебето. Това, което направих, когато бях бременна за първи път и имах доста повече свободно време, е да направя подробен списък на всичко горе-долу, което съществува за бебета. И тъй като щях да ставам майка за първи път и се вълнувах страшно много за всяко едно нещо и всичко ми харесваше, си признавам, че имаше доста излишни покупки. С второто дете, честно казано, ми беше доста по-лесно, защото 90% от нещата, които използвах с първото ми дете, вече ги имах и трябваше да набавим само някакви много малки нещица. Сега обаче нещата седат по малко по-различен начин, защото не беше предвидено да имаме още едно дете в този момент и съответно аз бях започнала да разпродавам повечето неща и тък му продадох по-големите от тях и отново се оказах бременна. Този път обаче бих казала, че вече знам от какво имам нужда до някъде, защото мисля, че доста от нещата и съм забравила, но да кажем, че тъй като вече съм минала 2 пъти през това, знам на мен какво ми е удобно, какво ми върши работа, вкъщи как да наредя нещата и така нататък. И всъщност това е и целта да запиша това видео, ако мога и на вас съм полезна с моя опит до момента. И така, най-важните неща, които трябва да се купят за детето, са на първо място легло, количка за бебето, кошница за колата и бебефон. Честно казано, наистина за мен това са най-важните и необходими неща. Оттам нататък всичко е въпрос на предпочитания, на желания и така нататък. Ние имаме кошара още от първата ми дъщеря, в която всъщност в момента спи малката, но в едно отделно видео ми се иска да разкажа малко повече за безопасността на детския сън, защото аз лично като майка и като консултант по детски сън страшно много държа на това. Ще обърна внимание малко и на количките и всъщност ще ви разкажа за нещата, на които аз държах. Когато купувахме нашата количка, ние сме с Cybex Epriam. Купен е 21 година, не знам коя година модел е, малко съм за тия неща, както и да е. Тази количка изгледа 2 деца, живот и здраве ще изгледа и още едно и съм страшно доволна от нея. Да, малко по-скъпа е, но така като гледам в момента как върват нещата, вече не е чак толкова скъпа на фона на останалите. Това, на което аз държах, е да е стабилна, да не е с пукащи се или помпещи се гуми, там както се наричат, да е с големи гуми и да има няколко коша, които да се сменят. Т.е. да си има и летен кош, и такъв за новороден. Всъщност единственият минус за сега, който съм видяла в тази количка, е, че просто е по-тежка. Но, честно казано, когато включа батерията, забравям, че изобщо бутам количка. Друго нещо, което лично на мен ми беше страшно удобно, са 2. Повивалник, задължително обаче твърд, който аз слагах върху един скрин, и гнездо, което ползвах на дивана. И двете неща съм ползвала и с двете деца и смятам отново да ползвам, като за гнездото ще си поговорим малко в едно отделно видео, но да кажа, че моите деца до някъде около 3-4 месец през деня спяха основно в гнездото на дивана, а пък повивалника и двата пъти съм го ползвала някъде до около 6-я месец, до когато вече децата и двете станаха доста подвижни и вече ме беше страх да го използвам, защото бяха започнали в един момент да се мъчат да се изправят, да се въртят и така нататък и не беше безопасно. Всъщност оттам нататък сменях памперси и ги преобувах на земята. Нещо, което използвах с двете деца, но честно казвам този път няма намерение да купувам и да използвам, е стерилизатора.
Не защото нямам намерение да стерилизирам бибероните на детето, но всъщност и двата пъти, всъщност първия път си го бях купила, втория път мисля, че ни го бяха подарили приятели. Бяхме купили стерилизатор на Вен от тези големите, които заемат страшно много място, а нашата кухня е доста малка. Общо взето едно такова голямо нещо, само за 2-3 биберона, просто не виждам смисъл. Затова този път всъщност реших, че няма да си купувам такъв стерилизатор, а ще пробвам с пликчета за микровълнова. Не съм ги ползвала до сега, нямам идея дали изобщо вършат работа, но реших на първо време тях да пробвам. Ако не, всъщност отново нямам намерение да купувам стерилизатор, просто ще ги изварявам на котлона. Защо съм на това мнение? Защото и двата пъти, и двете си деца съм кърмила, не съм ползвала шишета и така нататък. И само за едни 2-3 биберона просто за мен не си заслужава. Не казвам, че не е хубаво, не казвам, че не си заслужава по принцип, но просто в нашия случай е малко излишна покупка. Понеже вървя по списъка и гледам да не изпусна нещо, стигнах до дрежките и тук също мога да кажа няколко неща, които лично на мен са ми били удобни и съответно неудобни и по-скоро от практична гледна точка. На мен винаги най-удобно ми е било да ползвам ромпари с цип, но за съжаление рядко попадам на такива, така че залагам на тези с... Мисля, че тик-так се казваше това за копчаване, не съм 100% сигурна, но в никакъв случай копчета. Бях се излъгала с първото дете да купя едни бодита, мисля, че бяха от Kaufland, ако не се лъжа, на тяхната марка с копчета. Това беше кошмар. Докато го съблека, докато го облека това дете, повече си казах край. Също така, на мен лично ми е супер неудобно, когато копчетата или каквито и да са там закопчалки са отзад на гърба на детето. Не, че е проблем да го обърнеш и да го закопчеш, но все пак аз си предпочитам всичко да е тук отпред, за да ми е по-лесно. Другото, което не харесвам и не използвам, са дрежките тип блузка с панталонче, т.е. които нямат част като боди, която се закопчава отзад на дупето. Това за мен не е удобно, не е практично, особено за малко бебе. Затова аз лично не използвам такива, тъй като нямам навика и нямам практиката аз да навличам децата си и абсолютно винаги съм ги обличала леко с по един, най-много 2 ката дрехи. Като казвам най-много 2, имам предвид, че в момента децата ми, които са на 4 и на 2 години и 7 месеца, носят потник отдолу и блузка отгоре. Когато са били бебета, никога не съм ги навличала с потници, пък отгоре бодита, пък отгоре блузки, пък не знам си какво си. Не. Такова нещо чак ме побиват тръпки, честно казвам, дори като говоря за това нещо, така че лично аз нямам такава практика и не го правя. Винаги съм се водила от правилото един кат повече дрехи, от моите собствени, което ще рече, ако аз съм с примерно дълъг ръкав, т.е. ако аз съм с къс ръкав, детето да е с дълъг, ако е по-студено и така нататък, защото лично аз след 3 бременности, кърмения и така нататък, в рамките на горе-долу 5 години, не бих казала, че съм критерий за температура, но все пак наистина гледам да не ги навличам, защото виждам, че всъщност и на тях не им е приятно. И всъщност тук се сещам да ви разкажа една история. Когато бях бременна с първото ми дете, много така, нормално вълнувала съм се за дрежките, кое, как, защо и така нататък. И тъй като по това време майка ми беше завеждащ на отделението по неонатология в една от болниците в Пловдив. И с нея, всичките теми за бебетата съм ги коментирала, главно с нея. И веднъж бях задала въпроса, аджеба, аз това дете когато се роди, как трябва и с какво да го обличам. Тъй като дъщеря ми, голямата, е родена август месец. И за мен беше така, как да кажа, много странно, когато майка ми каза, че повечето родители, повечето майки
нали, в болницата така практикували, ги обличат с дълги ромпари. Позачудих се, ама викам, добре сега, нали, нищо не разбирам, окей, слушам мама каквото каже. И, нали, роди се малката, всичко точно, облякаха я с едно нейно ромпърче, което бях купила, няма да го забравя, беше едно розово, много сладко сини котенца. Беше сравнително лека материя, но все пак с дълъг ромпър, с дълъг ръкав, с кръчолчета и така нататък. И когато вече отидохме ни преместиха в стаята и аз съм си гушнала детето и може би това се случва 3-4 часа след като тя се роди. Гушнала съм я, лежим си на леглото, аз я галя, гледам си я, радвам се и така нататък. И в един момент забелязвам едни огромни червени петна по лицето на това дете, които допреди малко ги няма. И понеже майка ми беше с мен, но за съжаление в стаята, в която бях първоначално, нямаше места, т.е. имаше само едно легло. Но за тези неща ще си говорим в някое отделно видео, защото то ще си говорим за синдрома на протежето, защото мисля, че имам какво да разкажа. Майка ми беше в съседна стая. Беше легнала да си почива и аз веднага извъннах и казвам, бързо идвай, нещо става с това дете. Пристига тя и аз си казвам, виша, цялата е червена, какво се случва, нали, защо не ми идва на къла, че може да е топло просто. И майка ми казва, ами топло е, тя е изпотена. И аз съм така, изобщо не ми е дошло на къла, че вънка е 30 градуса, примерно, нищо, че е 3 през нощта, нали, и така нататък. И наистина преоблякахме я. Тоест майка ми я преоблече, защото аз малко трудно ставах в този момент. И буквално за секунди детето се промени, стана си пак с нормален цвят и така нататък. И от тогава си казах, никога повече няма да навличам децата. Така че, ако имате бебе през лятото, не го навличайте, няма смисъл. Другото, което е ръкавички, шапчици и такива неща, аз лично съм върл противник на нещо подобно. Още повече, нали, ръкавичките, знам, че главно хората ги използват за това да не се драскат, защото новородените се раждат с едни много големи, грозни, ужасни ногти. Нищо няма да му стане на детето, ако се драска, но за съжаление, когато му сложите ръкавички, вие спирате контакта му с външния свят. Защото новородените виждат горе-долу е толкова, на такова разстояние. И всъщност единственият начин, по който за този етап те се свързват, така да го кажем, с околната среда, това са ръцете им. И когато вие им сложите ръкавички, то контакт прекъсва. Така че, моят съвет е не го правете. Няма нищо страшно детето да се отраска, а раничката, повярвайте ми, минава за няколко часа. Без да се прави абсолютно нищо. За шапчиците отново не виждам смисъл, въпреки че ще си призная, че когато раждах втората ми дъщеря, бях в вече друга болница, защото майка ми се беше преместила. И когато се роди втората ми дъщеря и бяха сложили една много сладка шапчица с банани, с две като ушички тук отгоре. И признавам си, 2 дена аз не я махнах тази шапка, не знам защо. Може би ме беше страх или нямам идея, но наистина не я махнах и аз всъщност 2 или 3 дни аз не знаех това дете има ли коса или няма. Това си е моя грешка, но да, и съм я запомнила всъщност тази шапка поради тази причина и поради причината, че всъщност когато малката ми дъщеря, голямата всъщност, дойде да види малката, единственото, което я впечатли, не беше самото бебе, а тази шапка. Щях да забравя другото нещо, за което аз лично не виждам абсолютно никакъв смисъл и особено за цените, за които се продават, това са комплектите за изписване. Лично аз не съм ползвала такива, т.е. аз самата си избрах просто дрежки за изписването с първата ми дъщеря, избрах си пелена, по-така официална, ако мога да го кажа, в която всъщност последствие не ползвах, защото наистина вънка беше 40 градуса, началото на август. С втората ми дъщеря отново не съм ползвала комплект за изписване.
Защото отново не виждам смисъл да давам 100-200 лева за нещо, което аз реално няма да ползвам, защото съм си купила абсолютно всичко по-отделно. И това, което направих, беше, защото в този момент вече се бях научила да плета с пръсти, но и за това ще говорим в някое друго видео. Та бях изплела една пелена и понеже тогава се беше наложило да накрая да лежа, трябваше да лежа, майка ми беше отишла и беше купила всъщност дрежки за изписването на малката. Сега смятам да процедирам по същия начин. Надявам се този път да не ми се налага отново да лежа. Но ще си избера дрехи за бебето, за изписването и ще му изплета отново, така съм си решила, ще му изплета едно одеялце. Относно козметиката няма да коментирам, защото всеки има различни предпочитания и така нататък, но единственото, което мога да кажа като съвет, който и двата пъти всъщност нямах търпение и честно казано не си спомням кой ми го беше казал на мен това нещо, но сега ви го казвам и на вас. Памперс гащи. В момента, в който детето ви достигне килограмите за памперс гащи, ако не се лъжа, бяха от 3 нагоре, това за мен е най-удобното нещо на света. Сега ще си поговорим малко и за частта на мама, защото тук също има доста неща, които могат да се кажат, да се вземат и така нататък. Започвам най-напред с помпата за кърма. Аз лично имах такава и двата пъти. Моята е на Медела Соло, но всъщност не ми се е налагало да я ползвам почти изобщо. С първото дете съм я ползвала може би не повече от 10 дни, след като се върнахме от болницата. За облегчение, честно казвам, това ми беше един от най-големите кошмари. Казвам лично за себе си. Нали, слава богу, не ми се и налагало да я ползвам, защото съм нямала проблеми с кърменето на децата. Но за всеки случай я имах. Просто бях си казала, че задължително нали, трябва да си взема помпа за кърма. Исках електрическа, защото това да седа и да помпя постоянно, пък съвсем щеше да ме откаже. Лично аз, какво да кажа сега, доволна съм, но пак казвам, аз не съм я ползвала кой знае колко много. С второто дете отново ползвах същата помпа. Въпреки че моят съвет тук е, ако ще залагате на помпа, използвайте, т.е. не си взимайте втора употреба, защото тези помпи, и това го казвам, защото съм преминала курс за курс по кърмене при Хедра от Националната агенция по подкрепа за кърмене. Асоциация, не агенция. Това, което научих оттам е, че е по-добре да си купите нова помпа или всъщност ако нямате възможност или не искате да давате толкова пари за нова помпа, просто трябва да смените всички части на тази помпа, която могат да се сменят. Защото всъщност тези помпи, които са за масовото потребление, те имат определен цикъл, така да го кажа, на работа, определени бройки, ако мога така да се изразя. И след това почват да дават проблеми, не си вършат работата както трябва и така нататък. Така че нали, няма лошо да вземете помпа от приятелка. Това, което аз направих е моята помпа я дадох на една приятелка, а друга моя приятелка ми даде нейната помпа. Просто за всеки случай, защото аз този път наистина нямам намерение да купувам отново или да си я искам старата и така нататък, защото тази моя помпа обиколим доста хора. Така, както и да е, съветът ми е, сменяйте всичко, което можете. И ако не искате нали, да си купувате нова помпа. Крема за зърна. Лично аз и двата пъти съм ползвала на Лансинох и бях много доволна. Пак казвам, не съм имала кой знае какви проблеми с зърната и с гърдите като цяло. Случи ми се само веднъж, малко след като родих второто ми дете. Получих запушване, но слава богу с компресии, масажи и така нататък се оправиха нещата бързо. Всъщност и тогава беше момента, в който аз използвах помпата за второто ми дете и това беше за 2 дена и приключих. Другото, което ползвах и двата пъти и може би този път най-вероятно отново ще ползвам, това са превръзките за родилки, както и еднократните гащи.
Мога да кажа, че не са от най-удобните неща на света, но аз кървях доста, така да се каже, и влязоха ми в употреба наистина. Сега, честно казано, мисля отново този път в болницата да заложа на превръзки за родилки на еднократни гащи, след което, тъй като аз от миналата година започнах да използвам менструално бельо, за което съм много благодарна, че ме открехнаха за това нещо, защото ми е страшно удобно. Да смятам живот и здраве, когато родя и вече се пребера вкъщи и кървенето понамалее малко, да премина към това менструално бельо. Мисля с това да приключа днешното видео, защото горе-долу мисля, че изчерпах нещата, които аз съм ползвала или не, съответно, и съм видяла ползите и вредите, така да го кажа, т.е. непотребността на някои неща. Мисля си да направя едно отделно видео, за да ви покажа този път какви покупки съм взела за бебето, но чакам още няколко пратки и затова все още няма да показвам нищо. И ще се радвам всъщност отдолу в коментарите да ми споделите на вас какво ви е било удобно и съответно неудобно или непрактично с вашите деца. И всъщност, ако искате да ви изпратя списъка и ще ви е интересно, пишете ми и ще го направя веднага. Ако ви е било интересно и полезно, можете да ме последвате, защото смятам в бъдеще да правя още доста такива клипчета.